Това е люто като люта чушка Каролина Рипър. 10. Ако ти си болен от грип, сега ще ти покажа как си направиш най-лесния имунобуст само от 3 съставки и в няколко стъпки. Може да си го направиш по всяко време на денонощието, дори когато жена ти спи в другата стая. Гледай до край. За тази цел ти трябва дъска, нож, остър по предпочитание. Тук идват тайните съставки. Един лимон, наполовина е обелен, понеже го взех от съседката. Джинджифил, така е тъмън, защото го намерих на пода на Kaufland, докато пазарувах. И естествено мед от пчелите на баба ти. Цялото нещо ще го бъркаш в облака, който си взел от теница, която си използвал преди малко с кюфтетата. И да не забравяме лъжицата, с която ще бъркаш като отварата на Мерлин. Като за начало ще да обелим и другата половина. Бе внимателно да не си бележим пръстите, че са ни само 10. И започваме да режем. Реждаме малки парчета. Махате бобките, ако не искате да се задавите, вместо да се излекувате. Без да оклепвате, ако може. Следващия инструмент, който ще ви трябва, най-вероятно се намира точно в този шкаф. А именно нежното ренде, с което жена ви иска да стържите сирене върху прясно изпържените ви картофи. Гледате да поставите рендето така с зъбците нагоре, взимате обеления джинджифил от пода на Kaufland и започвате да стържите. И последният етап, когато остава много малко, е много важно да внимавате с пръстите, защото много лесно може да си замине един от тях. Оп, ще стана. И прибавяме готовия продукт вече към лимона. И на последно място, но не по важност, прибавяме от домашния мед на баба ни. Всеки има различни вкусови предпочитания, някой обича по-сладко, други не чак толкова, но аз за случай ще сложа 3 супени лъжици. След като се добавили трите съставки, бъркате възможно най-тихо, защото по това време на денонощието най-вероятно вашата жена спи в другата стая. Ако не искате да ядете бой, това е люто като люта чушка Каролина Рипър. 10. Може да си го направиш по всяко време на денонощието. Абе, къде отиде тази пачка, някъде? Последи за още.